Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал. Аз съм Антоанета и в днешното видео ще ви покажа как си направих тази леха. Лехата вече си я имаше половината и всъщност донаправих ето тази част тук, за да може да добавя една жълта малина и една американска боровинка. Ако ви е интересно да разберете как я направих, продължавайте да гледате. Тъй като боровинките изискват кисела почва, а аз нямам такава, ще трябва да отидем да си вземем. Благодаря, че останахте до края на това видео. Ако ви е харесало, можете да му оставите едно палче нагоре. Също така се абонирайте за каналът ми за още интересни видеа.